Стана ли? Аха! Това е Манхатън, Таймс Скуер. Стана ли? Да! Честита нова година! Честита! Честита нова година! Само аз празнувам и съм с 10 Не, земята е. Коя? Има още едно шампанско, гръмнете го. Сега съберете се с чашите. Ами, аз не съм се чукнал. Имам камера, мен. Ай на здраве. Чакай малко, само да си прибера камера. Ай, прибери в джоба си. Да си я в джоба си. Айде, на здраве. Здраве, здраве! Здраве! Да, аз да снимам. Моя частен фотограф. Също. Вземи чаша. Днеска се чувствам много добре, защото имах частен фотографии. Тони на къде не? О, за Много, много кофти, защото снимам постоянно. Пак. Махни камерата от... Пак. Теди, аз сам тебе натам. Колко пъти, бе? Мене най-много. Чакай го симка. Пак. Вече, айде. Разваля ми хата. Така, браво! А свирката ми е, Браво, Тони. Браво. Снимай ме с Банко една снимка. Дай, драго, по-мощно! Кой иска свирка? Малко легавена. Показват се си, иначе който няма. Чай с Пешо и Петка. Тони шампанско. Ето там има. Very nice. I am very smiled. Някой иска Аз шампанско? пия. Искаш шампанско? Не, аз имам. Браво, много яко. Има още едно неотворено. Значи още една година. Обаче аз хубаво гръмнах това, човек. Чакай. Браво. Скоро ще се остарява. Аз искам с най-великия за всички времена. Дай стенака снимка, бе.